И здравейте, дами и господа, аз съм Red Dragon и днес ще правя класация. Топ 5 мои любими влогари. На пето място ще бъде Мъци. Както виждате, Мъци има 42 000 абоната. Не знам колко клипа има, но знам, че съм доста. Така. Аз имам мои много любими клипове. Най-любими клипове, които са Болнено предизвикателство, лъскаме бастуна, видовете изпитвания в училище, трепни и казарма на кръстопът епизод 9. Нека да преминаваме към четвърто място. Не разбирам. На четвърто място е Никен Щикен. Той има 58 000 абоната и 15 видеоклипа. Той има два канала. Втория е Никен Щикен Рандом с 27 клипа, но има много по-малко абоната. А в този има по-малко клипчета, е много по-известен от този. Аз нямам любими клипчета, всъщност имам и то е само едно. Ето това. Ти такъв си пародия. Друсай. То много ме кефи. И Анастас 3784 го пее всеки ден. И нека да продължаваме към трето място. На трето място е Павел Колев. Павел Колев е много известен. 190 000 абоната. Не знам колко видеоклипа има, но както виждам са доста. Има доста плейлисти и има доста абонаменти. Тук има пичове. Скандал и Кристиан Танев. За Кристиан Танев съм напълно съгласен. Така. Имам любими клипчета. И те са Павел Колев и Цака "Живота е игра". И Добича като мен. И нека да продължаваме към второ място. Хора, да знаете, че направи така, защото брат ми говореше глупости. На второ място е Кристиан Чарли Танев. Кристиан Чарли Танев има по-малко абонати от Павел Колев, но и двамата са яки. Кристиан Чарли Танев има 150 000 абоната. Кефи ме най-много това клипче, което е най-отгоре това. Павел и Цака ме обиждаха. Живота е игра, реакция. Второто е Фобия отделници. Рап батъл със сектата, най-добрия баща. Чарли за президент, ебал съм ти въпросите 13 и ебал съм ти въпросите 11 с Балан. И да продължаваме към първо място. На първо място е Тодор Азов.
Знам, че той има по-малко абонати от повечето, които дадох. Но Тодоразов за мен е по-як от тях. Защото измисли това с химн на Ислямска държавата и с Криско. И той измисли познатата на всички папкаутизъм. Много ма кефи това клипче най-отгоре. Гери Никол е готина е луда, коментари под песента. Също Дара срещу Гери Никол. Видове коментиращи. И Павел и Цуиц. Живота е игра. Коментари. И Тита късам билетчета в автобуса. Така. Мисля до тук да приключа това видео. Надявам се да ви е харесало. И абонирайте се за канала. Дайте лайк на клипа. И споделете клипа с друг ваш приятел. И бай-бай.